чия е земята, кой я дава, каква е земята. И в днешно време всички знаят, всички са се купили имоти, купили са къщи. И всеки знае, че за да притежаваш нещо, трябва да има тази къща ред история, да има собственик, да има нотариален акт, с който да удостовери тази земя и в този нотариален акт да пише, знаете го всички, които сте купили къщи, да пише и съседи около къщата. Тоест, има едни ясни начертани граници на имота. И първо, за да разбереме чия е земята, или си пишете въпрос номер 1 или точка номер 1, чия е земята и кой е собственик на земята. Че пише още в самото начало. Отваряш Библията и още от самото начало казва: в началото Бог създаде небето и земята. Тоест, създателят, собственика на тази земя, кой е? Нека да видим Бог на кого я дава. Второзаконие 11 глава от 7 до 11 стих. Чуйте сега. Но на вас, на кой говори тук? На израелтяните, разбира се. Но на вас говоря, чието очи видяха всичките дела, които Господ извърши. Затова признайте и пазете всичките заповеди, които днес ви заповядвам, за да бъдете дразновени и да влезете и да я завладеете, към която преминавате да я притежавате. 9 стих. И да продължат дните ви на земята, за която Господ се е клел на бащите ви да ви я даде на тях и на потомството ти. Земя, в която текат мляко и мед. 10 стих. Защото земята, в която влизаш, за да я притежаваш, кажи притежаваш, не както египетската земя, из която излязохте, гдето като сееше ти семето си, напояваше го с ногата си, като зеленчукова градина. Но земята, към която минавате да я притежавате, е земя богата с гори и долини, която пие вода от дъжда на небето. Някой да каже амин. Разбираме, че Бог дава тази земя в притежание. Тоест, ако ти си собственик на нещо и ти я даваш на някого, т.е. това е твоето пълно право и никой няма право да дойде при тебе и да каже защо си дал земята на някой. Нали? Но виждаме, че тук Бог се разполага със своята собственост, както разбира се аз и ти. Но коя земя? За коя земя говори? Дали говори за цялото земно кълбо или говори за нещо специфично? Нека отидем във Второзаконие 11 глава 24 стих. Чуйте сега. Всяко място, гдето стъпи стъпалото на нозете ви, ще бъде ваше. Четейки само до тук, разбирам, че не можем да си ходим наляво и надясно и да се узурпираме и да превзимаме страни и да ходиме и да гониме народи и да убиваме народи. Но то слава Богу, че Бог продължава натам и казва така. Така, от пустинята, която е южната граница, и Ливан, която е северната граница, от реката Сиреч, Ефрат, която е на изток, до западното море, което е Червено море, ще бъде пределът ви. Тоест, Бог локализира мястото на тяхното наследство.
Така, и както казахме, нотариален акт какво прави? Дава се документ с предишен собственик и с ясно описани граници. Къде е този документ? Евреите имат ли документ? Разбира се, че го имат. Това е Божието Слово Библия. Числа 34 глава от 1 до 12 стих. И Господ говори още на Моисея, казвайки: заповядай на израелтяните, като им кажеш: когато влезете в хананската земя, земята, която ви се падне в наследство. Чуй, кой дава наследство? Бащата дава на децата, не на хората от улицата, а на своите си деца. И ако разбираме, че Бог е създателят на земята, я дава наследство, т.е. евреите, има много стихове, за които следващия път ще говоря, евреите са неговото наследство. Евреите са неговите деца. И ако отидем в Римляни 11 глава, ще четем много, но сега просто в полза на времето. И така, заповядай на израелтяните, като им кажеш: когато влезете в ханаанската земя, той говори за една земя, която има специфично име. Ханаанска земя. Тоест тук няма, ако Израел е бил в България, не, ханаанската земя. И ако погледнете тук зад мен, ето тук това, ще видим, че това е, а пък старата, аз съм я публикувал, старата карта съм я публикувал на 12-те племена, която обхваща цялата онази до Червено море и до Средиземно море. Чуйте сега. Тогава южните ви земи да бъдат от пустинята Цин край Едом и южната ви граница да бъде от края на Солено море на изток, южната ви граница завива към нагорнището на Акварим и да отива до Цин и продължава от южната страна до Кадис Варни, да излиза от Асар Адар и да отива до Асмон. Вижте, знам, че това не ви говори нищо, но на евреите това много говори. На арабския свят това много говори. Това като че ли ти познаш твоите съседи и да им кажеш имената, за другите нищо няма да разбират, но ти знаеш и съседите знаят за кой се говори, за каква площ се говори. И продължавам натам. Така, и границата да завива от Асмон до египетския поток и да стигне до морето. И за западна граница да имате голямото море, това да ви бъде западна граница. Северните ви граници ще бъдат тия. От голямо море да прекарате границата до планината Ор, от планината Ор да прекарате граница до прохода на Емат и границата да продължава до Седат. И границата да продължава до Сифрон и да излиза на Асеренан. И това да ви бъде северната граница. А източната граница да прекарате от Асеран до Шефам. И границата да слиза от Шефам до Ривла на изток от Айн. И границата да слиза и да досяга брега езерото на Хитерон и на изток. Границата да слиза до Йордан и да излиза на Солено море. Това ще бъде земята ви според окръжаващите я граници. Страните, съседите, границите, които са описани в Библията. Това означава, че това важи и за нотариален акт и на тези хора, на самите араби, които са в граници. Защото Бог ги признава, чрез този нотариален акт, Бог ги признава като съседи или в съседство с Израел. До тук разбрахме. Земята е на Израел. Всеки, който отива да я превземе, е окупатор.
окупатор. Той отива да окупира нещо, което не е него. Тоест, и виждаме, че освен, че през Римска, тя преминава и през Византийска империя, след това Умаяцка. Какво е Умаяцка империя? Това е феодална държава, или по-точно казват халифат, защото главата на държавата е бил халиф. И тя е съществува от 661 година до 750 година след Христа. Тоест, тя е била само 89 години като държава. Пишеш ли го? Не си ме разбрал. От 661 година до 750 година след Христос. И столицата отначало е била Дамаск, която е била от 661 до 744 година. И след това само за 6 години столицата е Харан. И това са били араби, изповядващи сунитски ислям. С исляма има някакви подразделения, за които не съм влязъл да търся, защото има много други неща да говоря. И след тях идва Османската империя. Вижте, добре е да запомните тези неща, защото толкова много неща се говорят за войната, без да имат разбирането за това кой, какъв е, откъде идва, защо е наречена Палестина, а пък ние знаем, че е Израел. Преминавайки през различните империи на робство, те са ги преименували. И е добре ние да знаем цялата история. И утре, когато ще четете някакви постове, някой умник, нали, Бог да им прости, умен в така с сивото вещество, а пък духовно е беден, тогава ние ще видим наистина, че просто говори неща, за които дори няма помен. И моята цел днес е да докажа чрез Библията, и не само това казах на пасторката вчера и днес, не само чрез Библията, а чрез исторически данни, които са в историята. Всеки от вас може да влезне в Google и да потърси тези данни и ще видите, че тези данни са там. Това не е измишлотина на пастора, това не е просто изкривяване на истината. Това са данни, които не са писани от християни. Вярвайте, дори напротив, те са писани от хора, които не вярват в Бога, те водят само история. Какво е станало? И ако виждаме, че Библията и историята говорят едно и също, тогава защо? Какво право имат хората днес да говорят неща? Имат право, защото са неуки, т.е. невежи. Не неуки, а невежи. Правилната дума е невежа. Така че, когато говоря за това, втора година е много по-дълбоко, аз ви казах още миналата година. Така ще се старайте да ме следите в това, което говоря, за да може цял живот това ще ви остане като разбиране. И така, след халифата или Умаяцката империя идва Османска империя, която завладява вече Палестина. Говорим за Палестина, защото вече е прекръстена от Адриан, римски император, е прекръстена на Палестина. Затова продължавам да говоря за Палестина, защото не ми се иска да изкривявам историята. Ако историята го пише така, сега ще го кажа. И така, е завладявана от 1517 до 1917. Тоест 400 години Израел и еврейският народ са били под Османска империя.
И виждаме, че дори 1917 година, това означава, че 3 години вече беше Първата световна война и те продължаваха да владеят тези земи. Защото Първата световна война е от 1914 до 1918 година. Така, Османската империя, която през годините на Първата световна война съществува като, чуете, Османска Сирия. Това е било първото наименование на империята Османска Сирия. По-късно, много по-късно е наречена Османска Турция. Днес вече е държава Турция. И притежаваше територии, чуете сега, на днешните държави, като Сирия, Ливан, Израел и кралство Йордания. Това е само в азиатската част. Знаете много добре в Европа какво чудо е направила и докъде е стигнал, освен че ние бяхме от турско робство 500 години, но изключвам сега европейската страна. Говориме за това какво е завладяла в Азия. Знаете, че, предполагам всички знаете, че Израел е в Азия. При все, че всички вече я броиме като европейска държава, но тя си е в Азия и граничи до Африка, който е Египет, разбира се. И така. Обаче Първата световна война и съюзниците, знаете кои са били, това са Англия, Русия, Франция и Италия, планират, чуйте сега, премахването и поделянето на Османската империя. Тоест, те решават в един момент, тъй като вече 3 години вече тече Втората световна война, Първата световна война, извинявам се, вече те се насочват и към Азия. Гледайки към Азия, те гледат възможност да разширят пределите си. И така, тези 4 страни решават да изпратят английската част и да превземе долу най-вече Израел. И така, за радост, Израел се намираше и се намира все още, но за съжаление там вече е затворено за него, до Суетския канал. И гледайки великите войски тогава, гледайки шанс да разширят пределите си, не вижда там Суетския канал. Защо? Който свързваше Средиземно море с Индийско море. Европа трябваше да търгува с Азия надолу и Африка. Този път бил затворен и трябваше да се обиколи хиляди километри в океани и води, за да стигнат до Индия. А това беше най-прекият път. Ако можете да видите, така, къде беше? Ето го, сега. Ето тук е Суетския канал. Ако можете да видите, ще е супер. И вижте колко лесно се отива до Индийския океан. Обаче, когато е бил затворен, те трябваше да обиколят, представете си колко километри по вода, за да стигнат. И затова тази война не е била толкова да освободят евреите от османско робство, а е било с цел да могат да припечелят от това. Това беше с друга цел. И така, за радост, отиват англичаните и превземат държавата. И вижте интересното нещо. 1917.
на 11 декември. Тоест няколко месеца преди да свърши войната, Британската империя в лицето на генерал Едмънд Алънби завладява региона на Палестина от Османска империя и завладявайки Ерусалим, вече говорим за градът Ерусалим, чуете, влиза през портата Яфа, възлюбени. На арабски означава възлюбени. И така, и знаете, в предишното време, когато трябваше да завладееш една държава, тогава генералите или завоевателите се качвали на коне, особено на бял кон, влизайки вътре така с гордост. Тук беше обратното. Генерал Алънби отиде до портата, остави конете и влезе пеш в Ерусалим. Като казва, не съм достоен да вляза в този град, защото това е святия Божий град. При се, че го извоювал, това е неговата победа, въпреки това влиза с наведена глава. Защото знае, че това е градът на Бога.